Ако ти пречи, ще го взема, няма. Не, аз сега обръщам да ви видя. Доста се говореше и за една друга промяна по теб, че си направила хирургична интервенция. Какво си направи? Направих си гърдите. Подели по-женски? Да, направих си гърдите, направих си корема. Просто то не е корема, кожата на корема, която от много години ме дразни. Тоест липосукция ли си правила? Не. Абдоминопластика направо. Това е изрязване на излишната кожа. Да, на кожата. Това няма как да се махне, дори да искаш да правиш някакви... Добре, това не е ядски болезнено, ядски трудно за възстановяване. Не. Зависи на кой го правят. Сега, ако са някакви лигави жени, дето не могат да се възстановят бързо, това е друга работа. То си е организъм, бе, лигави жени. Има някой като... различно. Не е така. Трябва непрекъснато да се движи според мен след това. Колкото да ти казват да лежиш... Като при секцията. Точно така. Аз имам 2 секция, така че мога да преценя какво. И аз 1-3. Веско, ти подкрепи ли я? Тя съветва ли Аз с се тебе? подкрепям във всичко, навсякъде. Само да има миришка. Жената доволна ли е? Всичко е наред. Абсолютно. Защото иначе ми става главата 2 пъти по-голяма, отколкото ми. Не мога да си я нося. Предпочиташ нещо да се предадеш, да прави каквото иска и да не те занимава. Не, той е съгласен. Аз съм му казала предварително какво смятам да направя. И не, че съм го направила, защото по този начин ще го привлича по някакъв начин повече към мен. Аз съм си го направила за лично мое... Да се чувстваш добре. Да се чувствам добре в моята си кожа. И се чувствам прекрасно. Добре, колко намали обиколката на талията и на ханчето? Честно да ти кажа, не съм мерила с сантиметри с такива работи, но е драстично. Подрежките трябва да усещаш, щом си влизам в дънки, в които съм влизала преди 10 години номер, значи перфектно. Супер, я да видим. Чакай, че започна да става все по-интересно. Стани и покажи. Ама виж, чакай сега, ти както си показваш талията, тук отгоре виждам, че си сложила боякобици. Колко сложи? Аз не, че не са 420. 420? Да. Жена, уби ме. Защо, бе, човек? Аз като гледам, че не си малко надарена, така? Айде, аз тук няма ние си мълчиме с тебе. Ние с тебе сме един калибър. Вижте сега, доктора ми така е преценил и аз дори не съм го питала колко кубици ще ми сложи. И смятам, че добрият хирург и пластичен и естетичен би трябвало само да прецени върху моята фигура, височина и тяло, и красотата, и симетрия. Точно така. Да знае колко да ми сложи. Мисля, че се справя прекрасно.